Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал, аз съм Кирил Савов и както знаете, тук говорим основно за хандбал. След серията от няколко видеа от залата по хандбал и тренировките, които съм заснел там, днес дойде и реда да ви покажа фитнес упражнения. Ще ви покажа една тренировка, която е доста приятна, не е толкова силова и е по-скоро за експлозивност и скорост. Нещо, от което аз имам изключително голяма нужда, особено след контузията, която претърпях преди известно време. Този тип тренировки бяха част от възстановителния процес, през който трябваше да премина. Тренировката, която днес ще ви покажа е изцяло насочена върху експлозивност, скокове и спринтове. Спринтове няма да направим днеска, тъй като ще бъде в фитнеса съответно. Няма как да правя спринтове из залата, наляво-надясно. Но да, реално погледнато днес ще тренираме плиометрична тренировка. Плиометриката е вид тренировка, при която мускулатурата произвежда максимална сила за минимално време. Казано по-просто, тренираме тялото да бъде по-бързо, по-ефективно и по-експлозивно за възможно най-кратко време, което ще ни помага при рязката смяна на посоките, постоянните подскоци и съответно при приземяването. Точно заради това този тип тренировки са изключително полезни за абсолютно всякакъв вид спортисти. Хандбал, баскетбол, волейбол, футбол. Няма никакво значение. Въпросът е, че тези тренировки тренират основно бързината и смяната на посоките, които въпросният атлет трябва да изпълнява по време на игрова ситуация. Важното обаче за плиометриката, което трябва да се научи, е, че тя не може да бъде добра основа. Няма как да замести силовата тренировка и силовите тренировки те са неизбежни. Няма как да не тренираме с тежести и съответно да очакваме някакви добри резултати. Те се използват по-скоро за надграждане на силовата тренировка. Тоест, веднъж седмично се прави нормална силова тренировка, свързваща с клекове, български клекове, трениране на задно бедро и какво ли още не свързано с силата. А веднъж седмично или аз обикновено го правя в деня преди мача, тъй като тренировката не е изключително тежка и не е толкова натоварваща, че на следващия ден да имаш мускулна треска и да не можеш да ходиш, да бягаш или да си като парцал, както би трябвало да бъдеш след една силова тренировка за крака. И да, в общи линии плиометриката помага за експлозивността и бързата смяна на посоките. И това ставите да издържат на тези движения, които трябва да се случат. За начало на тренировката съм избрал едно от любимите си упражнения за загряване. Това е скачане на въже. Не е много дълго време, между 5 и 10 минути, просто за да може да караме малко кръв в краката. Освен че е отлично упражнение за загряване, то подобрява и координацията и ритъма на движенията на работа на стъпалата. Също така укрепва пръстите и сухожилията около глезените, които играят рунчова роля при отскока и бързите промени на посоката. Все пак това е нещо, което ще тренираме днес и съответно е абсолютно най-добрият начин да се започне тренировката. След скачането на въже преминавам към упражнение за бързина на стъпалото и реактивност на глезна. Единият крак остава стабилно на мястото си на земята, а другият извършва бързи движения напред и назад през диска. На пръв поглед упражнението изглежда лесно, но развива много важни качества за всеки спортист: координация, баланс, контрол върху движенията и способността бързо да генерира сила при контакт с земята. Освен това укрепва глезените и сухожилията. След това преминаваме към по-динамичната версия на това упражнение, при което вече работи само единият крак. Прескачаме диска напред и назад, така натоварването върху опорният крак се увеличава и развива още повече балансът, експресивността и контролът при отскоците. Оттам продължаваме към следващото упражнение, в което прескачаме диска странично на един крак. Това упражнение развива експлозивността, страничната посока, баланса и способността бързо да спираме и променяме движението си. За спортове като хандбал, където постоянно се сменя посоката на движението, това е от изключително голяма важност. Също така и предотвратява голяма част от контузиите, които могат да се получат при този тип движение. И продължаваме към предпоследното упражнение, което е скок от купче към земята с незабавен отскок нагоре. Тук работим върху така наречения цикъл на разтягане и съкращаване на мускулите. Целта е след контакт с земята да използваме натрупата енергия максимално бързо и ефективно. Това пряко се пренася към по-висок отскок, по-бърз старт и по-добра експлозивност в спорта. За финала на нашата тренировка за експлозивност добавяме и още един куп, върху който трябва да скочим. Тук освен бързината на реакцията развиваме и способността да генерираме голямо количество сила за много кратко време. Това е качество,
което всеки един хамбалист използва при стрелба, отскок, блокада или борба за висока топ. Всички упражнения се изпълняват с ръцете на кръста, за да елиминираме помощта от замаха и да натворим максимално краката. Ако видеята ми ви харесват под съдържанието, което правя ви допада, моля харесайте и ще се видим на следващия път. Айри, чао!